От Париж се завърна професор Любомир Стойков, автор и водещ на модното шоу «Чаровната диктаторка» по 7 дни телевизия. В няколко поредни предавания ще имате уникалната възможност да се насладите на шармантна френска поредица. Най-новите колекции на прочутите модни къщи и дизайнери Джон Галиано, Йожи Ямамото, Хюсейн Чалаян, Селин, Мио Мио, Марите и Франсуа Жирбо, Кристиан Диор и Кристиан Лакруа. Специално за вас професор Любомир Стойков е документирал някои от най-интересните страни на градската култура и изкуство в Париж. Лувъра, Музея на модерното изкуство Жорж Помпиду, Музея на маската и изложбата на прочутия обущар Раймон Масаро, създал обувки за Марлене Дитрих и Елизабет Тейлър, Стената на любовта, новогодишната естетика и украса в центъра на Париж и още много интересни и любопитни моменти от града на Сена. Гледайте единствено по 7 дни телевизия шармантната френска поредица от Париж на професор Любомир Стойков в неговото модно шоу «Чаровната диктаторка», излъчено в събота с повторение в понеделник.